4-годишно момиченце е починало тази сутрин в отделението по реанимация във Врачанската болница. Детето е откарано с нощи след 22 часа в спешно приемно отделение в тежко състояние. Веднага е настанено за лечение в детско отделение. През нощта обаче то се влошило и се наложило преместване в реанимация. Там лекарите продължили да се борят за живота му до тази сутрин. По първоначална информация момиченцето е било с бързо развиваща се инфекция. Съмненията са, че става дума за грип, вследствие на който се е стигнало до енцефалит, т.е. възпаление на мозъка, но на този етап това не може да бъде потвърдено. Тепърва причините за смъртта ще бъдат изяснявани. Очакват се заключенията на патоанатомите. От ръководство на многопрофилна болница за активно лечение Христо Ботев отказаха да застанат пред камера с обяснението, че се води досъдебно производство по случая. Информацията, с която разполагаме, е, че детето е лекувано няколко дни преди да бъде докарано в спешното отделение. За първи път обаче е заведено в регистрите, че е преминало преглед в отделението с нощи, когато е прието и в болница.